Приключенията на умното мишле е поредица от занимателни книжки за едно малко мишле Гризи и неговото семейство. Те преминават през много предизвикателства и изпитания, които животът поднася с закачлива усмивка на децата през първите 7 години. С нея децата ще се научат как да преодоляват страхът от неизвестното, как да намират истински приятели, защо е важно да се извиняват и да бъдат честни, както и важни теми като какво е любовта и смелостта. Забавните иллюстрации помагат на детето да възприеме и разбере разказаното, а увлекателните истории, които ще прочитат, служат като уроци за доброта, честност, обич и приятелство за всички в семейството.